Каква е идеята?Ещам разкачането. И аз го усещам. Ма не го виждам. Значи го чувам. Аз го усещам, но не го виждам. Ходене май си го намалил. Сега ще видим какво ще го направя. Хубаво, че сме със зъбни тогава. Бритъмът, който си пускава нещо на екипи. Васко. Минута и 13, момчета. Значи